идваш ново в нашия канал, да цъкне на най-новото ни видео. И сега тук сме на една винария, ще има и част 2, гледаме. Най-ме е яко да си изкарвам времето с Елия. Аз съм Елия, тя е Кристина. И сега се разхождаме. Сме на една винария и има страшно много хора. И ще има и втора. Между другото, препоръчвам ви да посетите винарията, защото тук има и ядене, и пиене, нови неща, може да си изберете страхотни неща. Ще ви разкажем повече в част 2. А сега тук само разглеждаме тук. Какви сте вина? И може да разберем какви сте вина.